Казвам се Иван Занков от агенцията за веб дизайн Занков Груп. Сега ще ви покажем набързо как да направим това куче, да махаме черния бекграунд и да го направим в PNG формат. Можете да го сложите в вебсайт, кажем с всякакъв цвят на фон. Лесно е, става бързо и сега ще ви го покажа. За целта си избираме ето това тулче, което е Quick Selection Tool, и плюсчето, с което плюсче ние маркираме, като по време на обхождането, така да се каже, на изображението, държиме бутона на мишката натиснат, за да може да маркираме всичко. Хубаво е, когато има такъв контраст между бекграунда и самата графика и изображение, което искаме да изрежеме, така да се каже. Важно е при самото маркиране да си маркираме абсолютно всичко, в този случай петната на кучето, очички и така нататък, защото иначе после те няма да се появят в в главното изображение, в главната графика, която ще бъде в PNG формат. И ето, почти сме готови. Така. Остана малко. Така, готови сме. Защо ви казах, че е важно да маркираме всичко, което трябва да изрежеме? Сега ще ви покажа. Забелязвате ли ето това тук петно, което не е маркирано? Сега ще видите, като не е маркирано, при изрязването на самото куче, това петно остава. И после, само за да ви покажем, да видите за какво точно говорим, създаваме новия документ с background, извинявам се отново, с background content е на transparent, т.е. на прозрачен фон, и като сложим тук кучето, ако забелязвате, ето това, което не успяхме да го изрежем преди, си личи тук. За това само да върнем тук. По време на маркирането трябва абсолютно всичко, абсолютно всичко да е маркирано и премахнато, за да може това, което е обграденото, да си остане в изображението. С Ctrl и X изрязваме, създаваме си новия файл. Размерите на новия файл се задават по подразбиране от Photoshop, защото в клипборда изображението ни е с такива размери. Казахме, че трябва да си избереме бекграунда да не е white, black или background color, а да си остане на transparent. Създаваме си новия файл. С Ctrl и V пействаме. Тук може би трябва да го намалим малко. Така. Не е ли много плоско? Не. Е така. Преместваме го леко в средата и това е. Както забелязвате, кучето е изрязано и отзаде бекграунда е транспарент, т.е. прозрачен, и това изображение спокойно може да се сложи на някой вебсайт, страница, блог, снимка и каквото и да е друго. Надяваме се да сме ви били полезни с този урок.